Стажантската програма в посолството на САЩ е невероятна възможност за всеки, който иска да се развива в сферата на дипломацията и международните отношения, да натрупа изключително богат практически опит. Също така, в рамките на една творческа и позитивна среда, вие ще имате възможност да работите заедно с опитни дипломати и да участвате в значими за посолството проекти. Родена съм и съм живяла по-голямата част от живота си в САЩ, но мога да говоря на български, защото съм половин българка. Опит ми като стажант беше невероятен. Всеки работен ден е различен и много интересен. Имах възможността да присъствам на събития и много срещи с известни хора от България и САЩ. Искам да благодаря на дипломатите и на целия екип за много професионалната атмосфера и че направиха стажа ми да е перфектен. Благодаря ви! Честит ден на стажанта!